Ти спомняш ли си за вашата песен Айляка историята на тази песен, братле? Ти спомняш ли си историята на Айляка на РДМК? Да, преди да бъде на РДМК, имаш преди. Всичко, братле, за тази песен. Спомняш ли си какво стана? Аз също си спомня, защото аз също съм част от това. От тази песен. Аз повече не исках да участвам в началото. Верно ли бе? Да. Как не си искал да участваш в Айляка, бе? Не в началото, по-нататък. Ми имаше някакво... В самото начало не ме кефеше. И имахме голям спор с Руди, аз казах, аз няма участвам тогава. Ако няма стане на моето, аз няма участвам. Ама не ти е харесвала? Не, ми имаше едно начало, ти исках да почне с... Тум. А да не с китарата? Не, точно с китарата исках да има китарата, примерно като почваше, преди китарата имаше още едно... Сеш се. Не. Пълна глупост, човек. Верно. Абсолютно голяма простотия. И щеше се откажеш от това. И го изнервих, Руди, супер, но ти не искаш да участваш. Но иначе самото начало беше... Да. Аз си спомням нещо такова. Аз си спомням нещо такова, защото тази песен беше направена от Бате Пешо и Руди. И тя, и ние слушахме в студиото и тя беше Руди и Бате Пешо и Айляка. Да, някакво демо. Да. И ние викахме Айляка. Точно. Аз така си я спомням. И тя много време не излизаше тази песен. И един ден Руди... Аз живеех тук в Суха река на пожарната, там близо до пожарната. И Руди дойде за нещо и аре да се видиме, аре ние се видим да пием кафе. Да, аре да се возиме нещо с колата. Те пак му беха дали някаква нова кола от фирмата. Да, мини-купър. Да, точно така. Се возим в мини-купъра. И ние се возиме с Руди в мини-купъра и почва тази песен. Аз му викам, братле, викам, аре, пускайте тази песен. Няма, викам, как трябва си много тъп, викам да кажеш на тази песен, че няма да излиза. И той е такъв, то не е заради мене. Аха. Викам, как не е заради тебе, ти си я наприл, братле. Не, те там нещо се дърпат, викам, кой се дърпа, бе? И той към и момчетата, викам, да, аз си Лъчо ще я пееме с тебе, разбираш? Ебате хит. И след някакво време видях, че излезна, викам, аха. Викам, не си искал да я дадеш на скандал, но то тогава не трябваше да се дава на скандал, защото те нищо не беше, какво като дадеш на скандал. Той е редома къде не беше, кой е най-водога. След тая ляка вече стахме по-разпознаваем. Ева и преди това, не. С мене не ме и бе, вратле си беше на всяка. Но историята на Айляка е много смешна. Факта, че аз трябваше го карам да издаде тази песен. Не, проблема беше, че той не знаеше как да каже на Пешо. Реално. Защото той ми я пусна и аз викам, аз директно бях. Дай да махаме Пешо, да правим наша тази песен на човек. Аре! Знаеш какъв съм безкруполен поля. Да, ама ти тогава спомнеш ли си, че искаш групата да се казва Безгрижие? Да, Безгрижие. Не само Безгрижие. Да. Безгрижие, бейби. Безгрижие, бейби. Безгрижие, бейби. Да, бе. Това му бех забрал. Други предложения, ама това било най-смешното предложение, заради това... Ние също имахме предложение. Какво беше то? Вие помня, че питахте тогава в студиото. Да. Бях такива, тото, тук имаме предложения за песента да се казва, нали, да има име, та групата да има име, да не е Руди Дули, Мудин и Кокушев, Руди Дудо, викате не мога ни кажат, викате трябва да имаме някакво общо име. И някои се дърпаха, някои не искаха. Да. Ти беше такъв, искам групата да се казва Безгрижие. И бех запомнил Безгрижие. И даже си викахме в един определен период, викахме Безгрижие, но... Безгрижие и другото ми предложение, какво беше? Кое? Четиримата. На четирима, на четиримата. На четирима, чети... Римата. Ама четири и римата. Примерно, да, четиримата. Е, това нямаш. Ама знаеш какво беше проблема всъщност? Аз предложих тогава, заедно с учителя, да приключи историята. Да, бе. Тогава предложихме, но вие го отказахте много бързо, но ние викахме така в продължение на една година после. Кое беше, че? Модоруко. Модоруко, така ли си кажеш почта? Верно. Да, и на едно участие... Значи, пак сте го ползвали това. И на едно участие беше водещ, играта ли беше водещ или то Неги? Неги от Фарс. Да, защото бехме изпратили от имейла Мудоруко и вика, кога си измислите име, нали, че това родител има Неко Шеф е много тъпо. Само вика, не са кръщайте Мудоруко. Мудоруко? Да. Много тъп, не. Много се изнесохме. Много се изнервихме тогава. Какво бе, аз помня, че това... Направихме най-излобния си лайф. Да. А той беше хайп или MC? Не помня, водиш беше на нещо на 359 в грамофон. High Society Party. Ей, там от гейт. Да, брат. У нас снимка, сеш? И ние тръгваме от там, от High Society Party на 359. Знаеш какво си спомням? Всичките ги обявяваше, като накрая казваше от Ломската конфекция. И аз бях такъв. Моля. Да, бе, беше малко. Неги. В смисъл, моето уважение, брат, но това е тъпо. В смисъл, разбирам, че имаш страхотно желание да е смешно, но просто е тъпо.
Но как ти да е? Та историята за Аляка, после как отидахте да снимате? Какво направихте? Как отидахме да снимаме? Знаеш какво беше всъщност? Аз тогава имах една приятелка, отидохме на почивка в Търново и с нея така го измислихме какъв трябва да бъде клипа. И викнахме Токо и му разказахме. А, Токо е брат на Боби? Не бе. Е, как не? Не, Владо е брат на Боби. Владо? Владо снима втората част на Мен и Мейбек, отидохме на морето. Като оригинала. А Токо си е режисьор в Сити работи. Токо, да, беше. Токо, да. В Сити ли беше? Да, бе. Виж колко смешно. Токо от Сити ви снимаше на вас клиповете, а наш режисьор беше Евгений, който работеше в Сити. Той беше директор на Токо. Той беше отговаряше за операторите. Да. Да, верно така. Сити реално правиха нещата, които въртеха по The Voice. The Voice до днеска не им допада това. Но какво да направят при положение, че Сити не ги направиха хитовете, но хора от Сити ги произведоха, ги създаваха като продукция. Така е, да. Гледай какво нещо, верно. И накрая The Voice по-голямата телевизия. Така? Може и да не е така, но така се приема. Някак си. Може би, защото The Voice първи имаха класации и картинката и беше малко по-хубава от на Сити. Сити бяха малко по... Не, бяха по-дизайнерски. Такива, да, и... По-дизайнерско беше направено. И може би, защото The Voice го знаеш, че не е само българско, ми е и в други страни го има. Не, да, като... Ма той Сити мисля, че го има. Така да е, ама повечето хора знаеха, че първо са гледали The Voice някъде другаде. Някъде по Австрия го даха. Да, и си викат, ей, The Voice е, The Voice е голямата работа. Ако The Voice, нали, примерно всички хъв The Voice да ходят, защото ако да пуснат The Voice България, ще видят и The Voice някъде другаде. Да, мислехме си, че ще ни видят The Voice Европа, да. Верно, това беше като с Мат ТВ преди години. О, да. Между другото, когато затвориха Мат ТВ, приключи Мат ТВ и направиха The Voice, взеха целият екип от Mad TV. И реално Mad TV стана The Voice без... Не Mad, екипа на Mad TV стана The Voice. Много от хората отиваха там. Аз така помня. Нещо такова беше. Да, Емо, Гери, много хора. И водещите включително. Отидоха от Mad TV в това. Това беше много странно, защото от Mad TV действително беше така. В Mad TV като те пуснаха и като те видяха, имаше вариант да отидеш поне наградите в Гърция. И спомням си, че мисля, че Десислава я викаха. Тогава тя беше направила някакви поп неща. Така ли бе? И Десислава ходи пя на наградите в Гърция на Mad TV, като български изпълнител, като представител на българския Mad TV. Той имаше различни видове мат. Син мат, розов мат, червен мат. Всеки Mad TV-те. Сега в момента хората, които ми гледат, най-вероятно изобщо нямат идея за какво говорим и какво е това мат. Но Mad TV беше... Тогава направиха един конкурс от песента. Песента. Сещаш? Лош МС, Логопед, Неги от Фарс. Да, Фарс, Лош МС, Логопед и Руд Колева. Това беше някакъв луп. Да, беше кампания на луп. Да. Което, доколкото съм чул, логото го е правил Лендо, както и да е. Това е, но е велико лого. Изглеждаше страхотно логото. Да. Но беше смешно как истинския рапър е този, който е направил логото. Да. А пък тия, които, нали, които го пеят са фенове на това, да прави логото. Няма значение. Та те направиха един конкурс най-добрия рапър. Продължи на там. Мисля, че се каже или продължи песента или нещо такова. Да. И той идеята беше, като си свършиш върса, с последната дума някой да продължи. Точно така, със същата дума да започне твоя върс. Да. И на това, на което ти завършиш, да започне следващия. Да, и беше най-добрият рапър в България. Тогава участваха Бате Сашо, Сейн имаше, различни имаше, Басилиск един Тошко, аз много го обичам него. Жив и здрав от много години съм го виждал Тошко. Имаше много рапъри, бяха включили тогава. Това беше моят първи опит, брате, да рапирам. Верно ли? Да, братле. В смисъл така... Открито, защото аз си правих вкъщи някакви неща, но никога не ги качвах в нет. И те подаряха MP3. MP3, но и сега за хората, които не са подарявали MP3 за даунлоуд, подаряха MP3 едно устройство, дето беше като Walkman, ма за MP3. Да, братле. Така ги имаш сега в телефона, едно време беше отделно. И подаряха всяка седмица, на победителя подаряха, всеки седмица имаше различен победител и подаряха MP3 на победител. Да. И накрая на големия победител подаряха една Nokia, която беше, може би, първата камера Phone 30 и няколко мегапиксела. Да. Камера беше велико. Да. Аз го спечелих това. Аре, бе!
Да, братле. Верно ли? Спечелих най-добрия рапър в България от тата потия, но това не е така. Но после излезна, че е факт. Ще умре циганката, нали? Не, шегувам се. Но, но да, тогава спечелих първата си, така да кажем, награда. От песента. Песента. Но не награда. Да, те спечелих телефон и мисля, че 3-4 MP3-ки, аз 3-4 седмици подред печелех този конкурс. От първия ми опит, копане, да. И бих, бате, Сашо и Сейн и всички бяха рапъри. Те не знаеха кой съм. Аз даже тогава ми ще казах yom.co. Това ще я запитам. yom.co, ми това го има в нета. Даже самия отрязах самата песен някъде има в нета. Аз накрая си я събрах и я пуснах като песен. yom.co. Да, сега песента. Вече, не, после мисля, че си я промених на тото песента. Муха. Остави, няма да я гоним. Но да, ето това Мат ТВ тогава това направи. Да. От Мат ТВ. И аз тогава се запалих наистина много по рапа. Викам, па тук, а те бях сигурно 200-300 рапара. Викам, па ти аз спечелих от това. Не да кажеш да имам някаква фенбаза, някой да знае кой съм, да, да приятели да са гласували. Къде, аз не как ме беше срам да кажа на приятели, пичо, аз рапирам. В смисъл, това ако го чуете, аз съм. Значи имало адекватно жури, според мен. Е, не, то публиката гласуваш. Така ли? Да, хората, те изобщо те нямаха идея кои сме, брат. Ни ъндъри, някакви бесни ъндъри, да. И аз по това време, аз такъв бесен ъндър за културата, колко години изкарах стата тъпотия, нали, като не. Секта и другите, дето се филмират там. Музиката, братле. Да, трябва да викнем секта някой път, братле. Да, да говорим за тази дивотия. Въпреки, че той вече не е на тази тема, аз ги гледах секта и момчето в един подкаст. Да, yes. Да. И разискваха... Точно това. Ама момчето много бос. Завалето. Той бил босо момче. Не е бил просто момче. Имаше такъв бос по асфалт, а той е такъв бос по рапа, нали? А, но как ти е? Това не е важно. Това не е важно. Не е важно това. Да, да. Тук бехте на атичета. Интересно е, интересно, копале, това начало. Аз обаче съм чувал друга история за теб. Каква? Верно ли, че мудният ти е бил фен? Да. Не, не, че ми е смешно. Без да имам песни. Просто да, той ти е фен без да имаш песни, братле. Да. Смисъл, той ти е фен на хайп отношението преди 100 години. Да. На някакъв купон съм бил в неговия блок, примерно. И на входа? На, не, на терасата съм. Ема на терасата, в хода. Е, имало тераса, на коя са излизали да пушат. Не, бе, аз тераста знам, в самия апартамент ми излезе на тераста и при нас не пуших, не пиех толкова. Да. Не, че сега пия много, ама и не пиех, просто отивам на купони и така влизам с някоя песен нова, примерно на Спенс или на Слим, примерно влизам и знае, най, понеделшки, тук много ми е шумно, тук елата на тераста. А, кажи честно. Да, и си на тераста и почвам да пия някакви работи или на Спенс, примерно цял куплет си хващам и си им пея там и всички сме, и те си ма хайфат, да. Обаче аз го знам целият проект, всичко съм научил на Изус. И си пея, и мутния отдолу бил и ме слушал, така викал, това е дули човек, това е много пее, това е много добър рапър, това е такъв рапър и човек, аз не съм, още не съм знал за какво става просто. Да ти. И мутния ми бил фен. Чак като идох, да, като идох в университета, и те ми викат, тук има едно рапърче от Плевен. Познаваш ли го? Викам, кой е? Мутния, кой е? Какъв мудния? Какъв муден? Сашо мудния. Сашо мудния. Идва един човек. Е. Да, да. Тук. Става, ти си тук. Става, не. Така ли? Давай, останам се. Я викам, аз съм Дули, той. Аз те знам. Къде викам, знаеш? Там вика, правен, тако. Видях как. Аз бях отдолу, такой ти там тарас търпираш и така. Викам, къде това бе? Той бе в поле, викам, къде в поле? А, поле съм бил на купони, да, и какво? И той, аз те слушах там отдолу как рапираш, брат, аз те знам, че си много добър. Викам, гледай, брат. Аз ли, брат, откъде? Откъде това? И там, така между другото започна ръдъмъка. Точно с това. С това? Разпознанството ми с мудния. Когато той ми каза, че съм много добър рапър, язик Марио. Арио? Да, гледай, му, много ясно е човек, искаш да ти да спея нещо. И не съм, никой не съм пял нещо мое, защото не съм писал. И там почнахме да си рапираме в репетиции. Докато на сцената се репетира нещо и ние отзад му не някакво правим и си рапираме някакви работи. Да. И Асен идва и той рапира някакви работи. Асенката? Да. Кукушката? Кукуша в пълно време се появява, идва и той вкарва някакви неща, но ние прямо вече сме си измислили някакво. Един куплет му дния го прави целия, после втори куплет аз влизам в края, някакъв припев примерно. И накрая му Асен се включва и такъв направо казва нещо, обаче слушал ни ние за какво пееме и накрая казва нещо, с което е така да завърши нещата. И викаме, ти служи капака, браво. Стана много яко така.
И виж как сте се впечатлили един друг да. Точно, ние просто се забавляхме това време. И си пейкаме. И аз по-ново време викам, чака, човек, аз имам микрофон за Skype. И слушалки. Да, всички така върна. Имам и компютър. Да. Чай ще го ръгна това тук, так, так. И имах тогава един секвартирант. На Варзаго? Да. Един удак секвартирант, де той разбираше от тия работи коки. И той вземата да изтегли там един фрутилупс, пусна го, върза микрофона към него, пусна един бит на писта и ние такива, уау, брато. Вика, дай сега пей, аз почвам нещо и това. И готово е, викам, как ще е готово. Записвам, слушай, викам, аз имам песен, бе, човек. Ей, това е песен, бе, човек. И това, край. Да. То беше някакво, повтарям някакви работи 15 хиляди пъти и това беше. Чули надули. Некво такова приема. Новата песен надули. Повтарям много също, защото се кефа, викам, го самия много готин, гледай, повтарям.